други аз, но по принуда. Питаш ли ме как без тебе не заспивам? Питаш ли ме как при нея се прибирам? Нашето не е любов, а е присъда. Бях с много други аз, но по принуда. Питаш ли ме как без тебе не заспивам? Питаш ли ме как при нея се прибирам? Ти докажа, че няма нищо между нас. Нека да им покажа каква любов е и на тях. Слухове и интриги, това ли искаш между нас? Дай ми да те размажа от хапане, любов и страст. Накъдето се обърнеш, ще искаш времето да върнеш. Тялото ти ще ме помни, ще ти шепти с моя